фото и видео за снимане. Калински, е. Да сме все така красиви и усмихнати и успешни. И много специално за Константин Константинов. И за лайстерка на женицата, и за Петя Костова специално, и за Венислав. Аз съм мома над момите, дену денке, малка и моме. Очите ми черешови, дену денке, малка и моме. Очите ми черешови, тено денке, малка и моме. И специално за Бедо Трънав, една специална паричка пристига за него. Очите ми черешови, тено денке, малка и моме. Вещите ми кайтанови, тено денке, малка и моме. Снагата ми тополова, тено денке, малка и моме. Мамо, по двор ходи, бяла стана, мамо, бяла стана, по двор ходи, мамо, по двор ходи. Снага кърши, очите и мамо, очите и, очите и мамо, черешови. Калински! Калина вода на нива, на студен бистър кладе. Калино моме хубава, калино моме гиздава, калино моме хубава, калино моме гиздава. Снощи стана.
станах съден буден, Марика ногаде, че попита, стара Марика, Мари първо любе. С нощи станах съден буден, Марика ногаде, че попита, стара Марика, Мари първо любе. Да за най-добрите специално на здраве на всички!